псевдо премьер. Вика, трябва ви кажа да си дам оставката. Къв си ти да си премьер тогава, като чакаш някой ти казва за оставка, бе? Какви решения взимаш? А и вие какви сте да ги слушате? Като ви говорят така. Къв е тоя премьер да чака някой да му каже да си даде оставка? Кой е той над него премьер? Кой му е началник? Мен си позволяха да доктора на науките да му обиждат. И си мълча. Този каза, че не може да чете. Не е чел. Не чете. Нещастници такива.